В MetaTrader 5 клиентите имат възможността да избират за подаване на поръчки между три основни модула. Модулът пазарна информация в реално време, откъдето наблюдаваме котировките. Модулът за светкавична търговия ClickTrade, предназначен за бърза търговия, и директно от графиката, предназначена за технически анализ. Независимо от типа на поръчката за изпълнение, дали ще е пазарна с моментално изпълнение или ще е отложена поръчка, клиентите биха могли да избират и от два нови вида алгоритмирани поръчки – Buy Stop Limits и Sell Stop Limits. Всяка една от активираните поръчки, която е приета от сървъра за търговия, се визуализира върху графиката на съответният инструмент. Така, клиентите имат възможност да преценят точно на какви нива би се задействала или е задействана съответната поръчка. Всяка една операция, която извършат клиентите на MetaTrader 5, се записва автоматично в модул История. Всички експозиции се визуализират графично в модул Експозиции, а всички търговски операции, текущ портфейл и активни поръчки се визуализират в модул Търговия. По този начин клиентите на MetaTrader 5 получават постоянна информираност за състоянието на техните сделки и търговски сметки.